Хора, как е? Лоши БГ. Днес ще играем една игра, която отдавна ли играя? Отдавна. Нека да играем заедно. Всички я знаят. Ето топчетата, които аз съм си събрал. Окей. Не съм си го взел. Това ми е любимото. Стига да е. Много ми трудно. Стига, много ми е трудно да играм. Той отдавна да играя. Ей, супер. Ей, стига да е. Вероятно всички по света я знаят. Хайде. Стига да е. Питам да си купя много топче. Поне не дей да говориш. Питам да си купя някой друга. Ей, супер! Стига да е. Ей, стига да е, натисна го. Нищо. Няма да натискам той за клипа, защото ще ви е скучно да го гледате. Почти във всички клипове май ще казвам да се абонирате за Симона Тодорова. Не знам, може някой ден да спра. И след малко ще ви кажа коя е Симона Тодорова. No. Ей, стига да е. Ще гледам да събера малко повече. Стига да е, аз дори не съм започнал. И честно. Дори не съм го натиснал. Пак казвам, не! Сори, котенцето ми се намести тук. Ако ще ми трудно да играя. Сте много нахална. Джери, стига! Махай се тук. Джери! Джери! Оф, Джери, може ли да се махнеш? Или не, по-добре е така, ама малко... Леги. Все едно знае за какво и говоря и е срам да се показва. Чакай малко.
Извинете. Махнах я от себе, защото е много нахален. Аз се махам от себе, ще пак идва. А пак. Но сега е 21. Работно. Ще гледам да събера 100. Пожелайте ми късмет. Стиде! Чакайте малко. Малко ми променен гласа. Говоря като момиче. А сега вече говоря като момиче. Както аз си говоря. Ей да играем. Чеки. Добре! Сигурно този клип ще бъде дълъг, но нищо. Поне нали трябва да ви забавлявам. Защо? Един. Дори не съм започнал. Още дори не съм започнал. Много зле се справям с тази игра. Пожелайте ви късмет този път. Моля. Ако събера 100 точки, се абонирайте за мен. Моля. И за Симона Тодорова. Що да ни гледам? Но не. Ще бъде измама. Ще бъде измама. Иде! Става за сега. Благодаря, че ми пожелахте късмет. Ма този път май ми пожелахте да умра. Защо? Мама вика на Бенджи. Много тропа. Ето и бяха съседи, дем. Те имат куча, ама много сирен. Много сирен. Пак нашата кочица си има туалетница. Стига да бях толкова близо. Айде да гледаме клип, искате ли? Окей, добре да го гледаме. Не, по-добре, Добре, това не се зачита. Или се зачита. Окей, щом така ми се чу.
Къде? Трябва да се спечем. Така много лесно ще се спечеля стон. Аз така ли си мисля или ще започна да става малко по-бързо? Стире! Виждал съм я, те си играе много тъпа. За тези, които играят, хубаво е. Минавал съм я, много лесно. Не казвам, че е тъпа. Всички игри, които съм минавал, казвам, че са тъпи. Сега. Супер! Той беше твърде малко. 96, още 4 и съм готов. Да! Добре. Чакайте за малко. Извинете, трябваше малко да попрекъснем. Айде пак да започнем. Бягане! Още 2 и съм готов. Тук ще умра, определено ще умра. Няма как да не умра. Ето казах, че ще умра! Ей, 100! Сега да видим какво мога да си купа. Къвни, късмета, сърце. Що точно до сърце? И пак се намести при нас. Чакайте малко. Надявам се да ви е харесал клипа и сега ще ви покажа за кой да се абонирате. И за мен, и за нея. Подаръците си ми, това е първият ми слаб мейл. Не, няма да е такова. Абонирайте се за нея, Симона Тодорова и за мен също. Задължително за нея и мен. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, дайте лайк. Ако не ви е харесал, дайте дизлайк. Повече додайте лайкове. Чао, брата!